продължаваме директно с традиционната ни петъчна рубрика Бизнес и спорт. На линията е колегата Веселин Коларов от сайта Go.bg. Здравей, Веско! Здравейте! Днес ще има много баскетбол в твоето включване. Започваме с Евролигата. С пълна сила се завърна престижната баскетболна надпревара в Европа. Разкажи ни! Най-престижната баскетболна надпревара в Европа. Да, с нощи се завърна и най-титулуваният клуб в най-престижната баскетболна надпревара в Европа. Реал Мадрид започна с победа новия сезон. Испанският колос наделя с 71 на 68 като гост на Панатинайкос. Матчът премина в поделено надмощие за двата отбора, но в крайна сметка финалистът от миналия сезон си тръгна с важен успех от Гърция. Валтор Таварес даде криле за победата на кралета със своите 14.6 борби и 4 чедъра. Джинан Мусало се отличи с 13 точки. Дерек Уилямс пък беше над всички за детелините с 15 точки. Парис Лис прибави 13 точки. Следващия матч на Реал Мадрид в Евролигата е на 13 октомври срещу големия съперник Барселона. От своя страна катунците започват участието си в турнира за новия сезон тази вечер. В Испания гостува Олимпиакоса, предвождана, разбира се, от родната звезда Александра Везенгов. Българският национал се изправя срещу бившия си отбор, както знаем. Матчът започва в 21.30 часа наше време. Част по-рано пък шампион за последните две години в Евролигата, а надолу ЕФЕС стартира прехода си към трети пореден триумф с домакинство на Цървена звезда. Разбира се, с нощите се изиграх още няколко срещи. Тази вечер предстоят също още няколко срещи. Всичко най-интересно за тях може да се намери в Go.bg. Веско, Александър Везенков получи голямо признание в Евролигата. Какво е то? Да, напълно заслужено поредно голямо признание за Александър Везенков. Той беше поставен на 7-мо място в класацията за 50-те най-добри баскетболисти в Евролигата, изготвен от авторитетното издание Eurohoops. Ранглистата се изготвя на базата на статистическите показатели, ролята на играча в отбора, влиянието му върху представянето и, разбира се, представянето на неговия тим в европейския турнир. Голямо признание поредно за Везенков. Между другото, да вметна лично за мен е това големия фаворит и за спортист на годината за България. Струва ми се, че няма по-логичен победител за изминалите 12 месеца, но разбира се, тази тема ще дискутираме в края на годината или началото на следващата. Иначе номер 1 в класацията стана звездата на Анадолу Ефес Веселия Мицич. Неговият съотборник Шейн Ларкин взема втора позиция. Топ 3 се допълва от Валтер Таварес, който играе за Реал Мадрид. Веско, кои са най-скъпо платените баскетболисти в Евролигата този сезон? Асът на Барса Никола Миротич отново е най-скъпо платения баскетболист в Евролигата. Крилото на каталунците ще прибере 5 милиона евро през предстоящата кампания. С бонусите сумата може да нарасне до 5 милиона и 500 хиляди евро. Веднага зад него се нареждат лидерите на долу УЕФА с Шейн Ларкин и Василия Мицич. Американски карт ще заработи 4 милиона евро, докато сръбският плеймеркър ще спечели 3 милиона и 300 хиляди евро. Четвъртото място взема ветераната Милуша Теотосич с 2 милиона и 100 хиляди евро, които ще получи от своя Виртус Болоня. Иначе пък, разбира се, да споменем и заплатата на Везенков годишната. Тя е 900 хиляди евро на годината. Информацията отново на Eurohoops не е официално, но дори да има разминаване се предполага, че те са много малки. Също така е интересно за отбелязване, че по-скоро интересно за сравнение е, че звездите в NBA и баскетболистите в NBA прибират двойно по-големи заплати от тези, които играят в Евролигата. 40-50 милиона долара вече са наистина годишните заплати на най-високо платените баскетболисти в NBA. Насочвам те към футбола. Лудогорец с нощи изигра поредния си матч в евротурнирите и направи не лош равен резултат 1-1 в Финландия. Какво спечели Лудогорец с тази точка?
Даже според мен Лудогорец изгуби три точки, не спечели една, защото след почивката създаде доста голови положения, които пропиля с лека ръка. Иначе резултат определено е положителен за Лудогорец, понеже значително увеличи шансовете на отбора да участва в евротурнирите и на пролет. Разградчани в момента имат 4 точки в своята група, с колкото е и Рома. Убедителен лидер вече испанския Бетис, който спечели своето гостуване в Рим, така че се очертава Лудогорец и Рома да се борят за второто място в Лига Европа. Двата отбора имат директна среща на стадион Олимпико в Италия, но дори Лудогорец да завърши на трета позиция, ще продължи участието си в Лигата на конференциите през пролета. Разбира се, много важна следващата среща на разградчани в Европа, домакинството на Хелзинки и победа над финландците почти сигурно ще гарантира Лудогорец минимум трето място в групата си. Разбира се, това ще донесе и значителни финансови постъпления на клуба, разбира се, за които ще обърнем по-голямо внимание през следващите месеци, или може би когато Лудогорец приключи своето евроучастие, което се очертава да стане на пролет. И на финала, Веско, възможно ли е да видим на боксовия ринг сблъсък между Кубрат Пулев и Тайсън Фюри? Хората загадна пред националната телевизия вчера, че се водят преговори за подобен матч. Ако се стигне до договор, това наистина ще бъде много голям успех за Кобрата. Той за трети път в своята кариера ще има шанса да се бие за световна титул в тежка категория на бокса. Разбира се, всички се надявам да се стигне до подобен матч, след като битката за Британия между Тайсън Фюри и Антони Джошуа, поне за момента отпадна. Знаем, Фюри два пъти постави крайен срок на Джошуа, който не беше спазен. Последваха обичайните престрелки между двата лагера. Подробности по темата може да се намерят в GoBG. Те, между другото, са доста интересни как се обвиняват двете страни. Всички се надяваме да видим Кобрата отново в битка за световната титула. Разбира се, поне срещу мен ще му бъде доста по-тежко срещу Фюри, отколкото беше срещу Владимир Кличко и Антони Джошуа. Знаеме, все пак Тайсън Фюри победи и двамата боксери, така че поне на хартия се води по-добър от Кличко и Джошуа. Макар че се справи срещу Кличко в края на кариерата на Кличко, но все пак Тайсън Фюри успя да го победи. Няма загуба до момента. Надяваме се всички да видим подобен матч. Наистина ще предизвика огромен интерес в нашата страна. Благодаря ти за тези новини, Веско. Колегата Веселин Коларов от сайта GoBG в традиционната ни петъчна спортна рубрика Бизнес и спорт.